Следващите три книжки са отново една страхотна поредица. Те са от авторката Сюзан Бет Фефър. Това е американска писателка. И най-интересното е, че тя е носител на бестселър на New York Times. Може би това е нещо като Оскарите в киното. И вече наистина съм доста убеден, както при самите Оскари, така и при книгите. Когато има някаква такава получена награда, според мен това нещо никак не е случайно. Какво представлява тази поредица? Първата книга започва с Последните оцелели, изгубени завинаги. Става на въпрос за... всъщност ще ви прочита. Когато огромен астероид се сблъска с Луната и измесва от орбитата, и животът на 17-годишния Алекс Моралес се променя завинаги. Дали някога всичко отново ще е като преди? Алекс се задава този въпрос всеки ден, защото след настъпилите природни катаклизми, животът в Нью-Йорк е сведен до борба за оцеляване. Прозорците на небостъргачите не греят светлини, развалини, изоставени коли задръсват кръстовищата. Мародери обикалят улиците в търсене на последните останали хранителни запаси. Нью-Йорк се е превърнал в остров на бедните, който е можел отдавна е напуснал града. Родителите на Алекс са изчезнали и той е принуден да се грижи съвсем сам за двете си по-малки сестри. Но един въпрос той не смее да си зададе. Ще има ли достатъчно сили да се пребори за оцеляването и на тримата? Реално въобще супер бързо се развива самата книга. Аз обожавам такива романи, които реално не разтакават, не влизат в излишни разтакавания буквално наистина. И много бързо се случва действието. Въобще самата книга е написана много реалистично и не дай си Боже един ден, ако настъпи един такъв сценарий, наистина повечето от нещата, които са описани тук, биха съвсем били реални и възможни. Особено факта, че ако нещо се случи наистина с Луната, наистина животът ни тотално ще се обърка. В тази книга съответно нашия герой оцелява в Нью-Йорк. Доста е интересно. Самия живот и наистина много реалистично е пресъздадено. В втората книга, Последните оцелели, живота какъвто го познавахме, реално същото нещо, същото събитие, но съответно разглежда живота на Миранда, другият герой. Безгрижният живот на 16-годишната Миранда приключва, когато огромен астероид удря Луната и измества орбитата. Цунами помитат крайбрежията, земетресения Цунамите помитат крайбрежията, земетресения пропукват континентите, вулканичен пепел скрива слънцето и потапя земята в мрак. Тинейджърката, която доскоро изпълвала страниците на дневника си, притеснения за лоша оценка по математика и вълнение относно абитуренският бал, сега споделя страховете си от гладна смърт и болести, които изтребват голяма част от населението. Заедно с майка си и двамата си брата, Миранда се бори за оцеляването си в този непознат, сякаш лишен от бъдеще свят. Едно момиче израства сред катаклизма и се превръща в смела, саможертвена млада жена, която се опитва да съхрани най-ценния ресурс на човечеството – надеждата. Както казах, двете книги са съвсем отделни една от друга. И тази година с огромно търпение, когато излезе, взех третата част, Последните оцелели, светът в който живеем. Реално най-интересното е тук, че двата героя, съответно от първа и втора част, се срещат и реално започва историята и съвместно в третата част. Изминала една година, откакто астероид удря Луната и драстично променя климата на Земята. Земята да е вън с живота, какъвто го е познавала, вече не съществува. Студ е сковал Земята, а храната е дефицит. Борбата за оцеляване става още по-жестока, когато баща е и мащехата на Миранда пристига дома и с бебе и трима непознати. Тримата непознати са реално от тази част, първата. Обърканите чувства на момичето към него. Един от новодошлите е Алекс Моралес. Обърканите чувства на момичето към него постепенно прерастват в любов, но неговите планове за бъдещето пречат на тяхната връзка. Тъй като това е може би единственият шанс да обича някого, тя взема своето решение. И тогава
Торнадо върху лите града и преобръща живота им за пореден път. Наистина уникални три книжки. Съветвам на всеки да ги прочете. Реално самия край не е много щастлив и весел на трите части. Но пък това е реалността. Не дай си Боже един ден нещо такова да се случи. Хората трябва да бъдат подготвени. И на първо място, може би от поне книгите, които аз съм прочел, е тази Патриоти, роман за оцеляване в предстоящия срив на Джеймс Уесли Роуз. Патриоти също е много завладяваща и динамична книга, роман. Макар героите да са измислени, те се служат с автентична техника за оцеляване, за да преживеят срива на американската цивилизация. Някой ден тази книга може да спаси живота ви. Са твърденията на много от челите, критиците и хората, разбиращи и занимаващи с тези жанрове. А като цяло, Джеймс Уесли Роуз е редактор на много известният survivalblog.com. Това е най-популярният блог за семейна подготовка при бедствия в Америка. Някъде в близкото бъдеще Америка е изправена пред пълен обществено-економически колапс. Борсовите пазари се сриват, хиперинфлацията нанася удар върху търговията и ескалиращата криза бързо прехвърля критична точка. На практика само за едно денонощие крехките вериги на предлагането и високотехнологичната инфраструктура са унищожени и всеки голям град е похванат от масови безредици и грабежи. Докато тълпите и бежанци мародери се изливат от градовете, малка група приятели, живеещи в Средния Запад, отчаяно се мъчат да се добрат до своето убежище Ранчо в северно Айдахо, което са подготвили точно за такава криза. Опасното пътуване изисква да използват всичките си умения и тренинг, защото комуникациите, търговията, транспортът и законността са безследно изчезнали. След като се стига в ранчото, групата отблъсква свирепи атаки на мародерите и после се свързва с други групи, които се стремят да възстановят истинския конституционен ред в страната. Патриоти е завладяващ и динамичен роман и макар героите да са самозависими, те си служат с автентична техника за оцеляване. Това нещо, да, преди малко го казах. Наистина книгата е доста голяма, но буквално на един дъх се чете. Умело е маскирана, както казах в началото, като роман, но реално всичките неща са се случвали и могат да се случат съответно и са пресъздадени, просто случка се случка в самата книга. От самите герои, как се запознават през годините, как започват да се подготвят съответно в единия момент, как икономиката се срива, как почват да бягат и се насочват към своето ранчо, де факто, където са се подготвили и дълги години са складирали храна, амуниции, оръжия, въобще всичко необходимо, за да могат да оцелеят. И много е вълнуващо още как се измъкват от градовете няколкото семейства под различни дестинации, по различен начин. Това всичко нещо е описано тук. Как стигат в самото ранчо вече, как описват живота на всички герои вътре в самата книга, кой с какво се занимавал, какво хоби имал и въобще всеки как отговаря за нещо, което съответно е полезен. В смисъл, единият е, например, медик, вторият е военен, третият разбира от инженерство, четвъртият може да готви, тази гледна точка. Накрая как започват да защитават своето ранчо, как са го подготвили за вода, с храна, с всички необходими защитни съоръжения. Та накрая се стига до там как след няколко години вече е живот, как започват от начало всичките групи, защото те не са единствените, нали, такива оцеляващи, започват да се събират и започват търговия между тях, въобще възстановяват държавата наново. Книгата наистина е уникална и си заслужава всеки, който се вълнува такава тематика, да я прочете. Приятели, почитатели и абонати на BG Adventure Time, това бе днешното видео. Разбира се, както винаги знаете, ако сте го харесали, подкрепете го с лайк. Оставете своите мнения, коментари под самото видео. Напишете, разбира се, някакви
книга, които вие сте чели, които са свързани с такава тематика и биха ме заинтригували. Ще се радвам наистина да ги погледна и да си ги закупя и да ги прочита в бъдеще. Абонирайте се за Facebook страницата, където също може да пишете, да задавате всякакви въпроси, да изказвате мнения. И отново, разбира се, абонирайте се за YouTube каналът, където всяка седмица може да следите новите видеа, които излизат. Благодаря ви!